Що лъжи, че съм се навеждал? Чакай, стой. Аз няма какво да се навеждал. Няма какво да се навеждал. Стига си лъгал, бе. Що лъжи, че съм се навеждал, бе? Ела тук, бе! Стига лъгал, бе. Хората казаха да изчезваш от политическата живот на страната. Хората казаха да изчезваш. Хората казаха да поднесат да изчезваш и няма да лъжиш, че съм се навеждал. Чуваш ли? Няма да лъжиш, че съм се навеждал. Пред такива бокуци като тебе не се навеждал. Разбрали ли добре? Разбрали, ела тук! Мафия мръсна. Що го пазите, бе? Що го пазиш? Що го пазиш, бе? Ти служиш на България, ти разбираш ли това, бе? Ти си национална служба за охрана, що пазиш този буклук, бе? 100 хиляди човека искат да го махат, защо го пазиш, бе? Как ти ви е срам? Ще казвам, че съм се навеждал, ще ми прави пресконференция, на никога не съм се навеждал на буклук, като него никога не аз се наведавам.